В структурата на музеен комплекс град Банско влизат 8 обекта, като в Банско са 7 от тях. Това са къща-музей Никола Вапцаров, къща-музей Неофи Трилски, Веляновата къща, постоянна иконна изложба, духовно-исторически център Свети Паисий Хилендарски, историко-етнографски комплекс Радонова къща и Домът на изкуствата. В Добринище се намира историко-етнографска експозиция. Иконната изложба е функционира от 1986 година. Там са показани оригинални икони на Банската иконописна школа, като тя се помещава в стария Хилендарски, в последствие Рилски метох. Това е било, там са се обучавали млади момичета, като една част от тях са ставали монахини, а останалите са се обучавали в домакинство. Там са представени икони от основоположника на школата Тома Вишанов Молера, неговия син Димитър, внук му Симеон и правнук му Георги. Фактически Тома Вишанов, който е бил много така даровит иконописец, той основава Банската иконописна школа, получава своето обучение в Средна Европа и впоследствие започва да рисува, като му дават много отговорни поръчки, едната от които е на постницата Свети Лука край Рилския манастир. Тъй като той нарушава традицията в иконописта, скоро работата му е спряна и е дадена на друг иконописец. Но в последствие неговите неща стават много ценни, защото той внася редица ренесансови елементи в иконописта. Неговия син Димитър се връща към традицията и си спечелва завидна за времето си популярност. Той е канен да рисува в много така известни места, в Рилския манастир, в други краища на Западна България по-специално, включително и в Солун. Заедно с неговия син Симеон те рисуват икони от централния иконостас на Рилския манастир. Даровит иконопис се били четвъртия представител Георги, но неговата съдба е много нещастна. Той е охапан от бясно куче и на 32 години е затворен в една кула, за да не се разпространи болестта, и така умира при такива трагични обстоятелства. Значи, имаме оригинални икони, като има и от последователи на школата. Те, разбира се, са малко по слаби, така като изкуство, като подражателни до известна степен, но основата гръбнака на школата е фамилията Молерови.